Библиотека Православно християнче представя. Света великомъченица Анастасия Озорешителница. Света Анастасия била дъщеря на знатен и богат римлянин. Баща й бил езичник, но майка изповядвала християнската вяра. В онова време знатните римляни, като уважавали науката, полагали големи грижи за възпитанието на децата. Възпитанието на Анастасия било поверено на учителя Хрисогон, известен със своя ум и ученост. Когато се завършило възпитанието на младата Анастасия, всички в Рим се чудили както на необикновената й красота, така и на нейният ум и познания. Но Хрисогон й предал друго безценно съкровище. Той бил християнин. От него и от майка си Анастасия получила познание за истинският Бог. Пламенната вяра, която загоряла от ранни години в нейното сърце и дала възможност да понесе с търпение тежките изпитания, които й предстоели. Тя още от младини се лишила от майка си, а баща й е омъжил против волята й за един богат и знатен римлянин, езичник, човек с груб и жесток характер. Много сълзи проляла нещастната Анастасия. Едничката утеха тя намирала в молитвата и в изпълнението на християнските си задължения. Често облечена в прости дрехи, придружена от една слугиня, тя посещавала тъмниците, изпълнени в това време с християни, и всякак залягала да облегчи участа на страдащите за Христа, но за тия посещения узнал нейният мъж и отнел тая последна утеха. След разни оскърбления той е затворил, като я лишил по този начин от всякаква възможност да помага на нещастните. Доведена почти до отчаяние, Анастасия тайно написала писмо на бившия си учител Хрисогон, затворен в тъмница за вярата Христова, и като му описала страданията си, просила неговите молитви. Хрисогон, отговаряйки из писмо, я убеждавал търпеливо да понася изпитанията и на Бога да възлага надеждата си. Скоро след това мъжът на Анастасия бил изпратен някъде от императора и по пътя умрял. Анастасия, която сред тежките страдания се била още повече привързала към закона Господен, посветила целия си живот на служение на Бога и на ближните. Тя била утеха на всички подложени на тежки изпитания и изнемогващи хора и със злато купувала облегчение от дълговременни тежки вериги. Затова Анастасия била наречена озорешителница, освобождаваща или премахваща оковите, тъй като със своите тайни грижи тя освободила мнозина от окови. В това време било подигнато тежко гонение против християните. Диоклетиан повикал при себе си в Аквилея старецът Хрисогон. За него му били говорили, че той в Рим укрепява християните във вярата. Като видял, че не може да склони Хрисогон да се отрече от вярата си, заповядал да го накажат със смърт. Известно време обезговеното тяло на Хрисогон лежало на морския бряг, но един презвитер и три сестри, които живеели наблизо, с чест погребали светия мъж. Скоро управителят на тази област узнал и за света Анастасия. Дълго не можал да разбере как тя се е решила да остави блясъка и разкоша, които е обкръжавали в Рим, за да служи на бедните затворници. Той е уговарял да се отрече от Христа, но като се убедил, че думите му са безполезни, а не смел да осъди на смърт жена от такъв висок род, донесъл за нея на царя. Диоклетиан повикал Анастасия и се стараял да отклони от онова, което считал за безумие. Но като видял, че е непреклонна, предал е на един от капитолийските началници, за да може той да я уговори и принуди да се отрече от Христа. Управителят, след като се убедил, че всички усилия са напразни, я предал на мъчения, но изведнъж го постигнала внезапна смърт. Освободената Анастасия пак започнала да върши милосърдни дела. Това обаче не продължило много, защото скоро била наново затворена от новият управител. Той решил да умори Анастасия чрез глад. Два пъти по 30 дни не й давали ни храна, ни питие. Но Анастасия, подкрепена от Божията сила, оставала здрава. Като не успял да я умори чрез глад, управителят осъдил Анастасия да бъде удавена в морето. Турили я в една голяма ладия, заедно с 120 осъдени, между които имало един старец християнин на име Евтихиян,
Когато ладията отплувала доста далеч от брега, войниците отворили в нея няколко дупки и се прехвърлили в друга ладия. Но за очудване на всички, ладията, обречена на загиване, благополучно се държала над водата. Спасените по такъв чудесен начин повярвали в истинния Бог и като паднали пред нозете на Анастасия и Евтихиян, се удостоили със свето кръщение. А управителят, като узнал за тяхното чудесно спасение, втори път ги осъдил на смърт и ги предал на различни мъчения. Анастасия привързали към 4 стълба и я изгорили в 290-та година. Една християнка погребала тялото й, което останало невредимо в огъня. Мощите й след това били отнесени в Цариград.